човек. Много бързо карате, не мога да фани камерата пътя, бе. А не, той си прави кеф отзад с лекчеса. И той за нас е. Той си казва, то иди отпред с това Subaru, какво се прави? Приказка. Опа, това се измък. Това с вериги даже. Стресали са го и... Това май ония, бе, дето беше горе. Това ли е долу? Да, бе. Имаш парнокът на Жигула. Аз съм за това сега го направих наполовина. Защото вижда, запотява се прозорци, като не работи. Много ясно. Това па с това Volkswagen, къде е тръгнала на мен. Той може да е мотионче. Ще голям ръката. Другия път да си го вържиш за огледалото. Огледалото ще го сложим. Ще би малко надясно. Против. Кеф! Мовчето. 2 минути и половина клип.